италианска музика. Българин е отворен за всичко. Como te sientes? Как се чувстваш в България? Чувствам се много добре. Тази държава е много красива. Чувствам се много комфортно. За трети път идвам тук и много ми харесва. Името ти е малко специфично. Рудолф Карера. Можеш ли да ми кажеш от коя част на света идват тези имена? Името ми Карера идва от Северна Испания, регион Белисия. В този регион живеят хора от много националности, от Шотландия, Португалия, Италия. Името ми Рудолф идва от Североизточна Германия. Калининград е в Русия, но в древността е бил обсебен от прибалтийската философия и култура, създадена от германците. Можеш ли да ми кажеш твоето мнение за този вид етномузика и какво бъдеще виждаш в нея? Не само в България и другите страни на Балканите, но в света, мисля, че това е един вид приобщаване на различните народи в това време на глобализация. Нали това съединява всички култури, най-чисто. Музиката от различните страни може да прероди една нова култура на Испания, на България, на Африка. Така се премахват бариерите между хората и се създава нов език, нов стил за всички човеци по света с помощта на музиката. Аз мисля, че бъдещето принадлежи на музиката. Особено последните 10 години огромен интерес има към етномузиката. Хората в Америка чувстват глад за нов вид музика. Тях не ги задоволява само поп и рок музика. Те искат да се отдалечат от комерциалната музика. Тя няма корени в която и да е култура. А това е много важно за музиката, за религията, за политиката, да има корени. Аз виждам, че за етномузиката има опасност с популяризацията да се комерциализира, както стана с фламенко, с латиноамериканската музика, че вече се продава в нови аранжименти, но не е така, както я изпълняват селените в клуба, например. Да, има такава опасност. Това е една възможност, една вероятност да загуби сърцето си, вътрешната си сила, автентичното звучене. Но трябва да се приеме новата музика като неоспорим факт и да се правят компромиси. То е както когато се ражда едно дете. От него може да излезе най-прекрасния или най-лошия човек. Надявам се с етномузиката да не стане като с есперанто, който имаше една такава идея да стане универсален език, но не можа да се осъществи. Ти представляваш Съединените американски щати на тази конференция. Може ли да ми кажеш дали има щати, където правителството помага на тази музика, или както в България, разпространението на етномузика е лична инициатива на шепа хора? Не, и в Америка няма много помощ от правителството. Хората, които имат желание да правят етномузика, трябва да работят много и сами да разпространяват тази музика. Това е една отговорност на интелектуалците да популяризират тази музика. Чух, че една от целите на тази конференция е от до година да има в България фестивал за етномузика. Оптимист ли си? Да, виждам, че тук музиката е в кръвта на хората. Тази страна е толкова красива и с толкова музикални хора. Да, аз имам голям оптимизъм за фолклора и за бъдещето на България.